Tukaj je kvot. Tukaj, na 20-tino minuti. Ti tupi si. Šo ne kaz da sprem poblizu? Ma na mene istina mi se pikaješe, bro. E, ti si mnogo tup, bate. Така се изпекал, брат. Сигурно е пуснал кафе в погащите. Никога не съм го виждал такъв. Такъв виждал ли си? Не знам. Тия резаните мене много ме изнервят. Ще разберем кой от вас си мисли, че може да се ебава с Чаро. Някой много сериозно се ебава с мен, Иво. Стараят се момчетата, раздават се един и ми вика, бате, чук, шило и манго, прай канго. И така, мами, как се отървахме. И тая бабка, откъде се появи мамичката ти и бабишкер? Харесва. Борко, за мен е важно утре да не усъмна с нарязани ташаци и празен портфел. Ясно? Хубаво ли ти беше, като те чукаше тоя, Филип? Когато е навътре, майката ми е баба, разбираш. Е, кво? Сега няма казарма, так му стане мъж? Или жена? Зависи кой ще му спадне в килията. Не е баба парите, раздава го честно. Тясно, за него ще бъде ебати комплимент. Само че аз не мога да зависи от един Путио, който не мога. Еба си майката! Изнесли се... Борко, аз не целувам нито ръка, нито гъс. Винаги е обратното. Попе! Облека една престилка и ще започна да те лекувам аз, ама така ще те излекувам! Ще теба в митничара, ще теба! Ти е баваш ли се с мене, бе, Лайнар? Ето, едно подаръче. От сърце. Тест за бременност? Ако не ще се объркал вътре. Абе, да го духате, бе. Няма проблем. Ники, в тебе ли са ключовете от таксито? Не, бе, пич. Нали ти кара? Да, бе, аз кара. Ама ти не ги ли взе? Не, аз го застрелях. А спорта се е бава с Джаро, що? Сега тънко пишковци, нали сещате какво следва? Бати пуберите! Слаби капиляри. И бъбреци. Това бачи се оказа голямо лайно. Не е така. Пахмо майката. Пахмо майката. Бати нагли. Или бензин метилоксанон. Бензил метил кетон. Ако ти избензиля един в муцуната, още ли ще ми се правиш на умен? Като сделка. Каква сделка, бе? Това си е преебаване. 300 000 евро. Ти заяжда? Преебаха се. С два ми... Ой, белезници. Бе, да ти го начукам, бе! Ти на мен ли? Я ги еби в майката тия шматки. Харесте, бе! Хомосексуалисти в униформи! Насрахте ли се? Отутре! Тая клиника ще прави само цици! А той, дето иска да ме прецака с 10 милиона, ще му ги изкарам през гъза. Защото ти само цици и задници имаш главата си. Предим. Трябва. Педал, шивам. Ти баваш се? Чаро ни е хванал за ташаците всички до един. Все едно излизам с две мадами, брате. Само дето мадамите са стопки. На баш, че Тане в истински живот храни някой путо с две деца. Ти поебаш ли с мен? Но знаете ли кой е най-големият ташак? Е, не събира 4 курви на задната седалка. Трябва е. Пускай такива! Ти вече не си фактор, свиквай. Хоре, бе!
Пасти, парцел! Някога съм те бал в бизнеса. Не. Ти що ме баваш? Нали знаеш как минавам на косъм? Минаваш на чеки, брат, ако ни купиш нещо от платинен. Едно. Ако ще съм твоята курва, поне ме целува от време на време. Много мраза да ме бават. Не бях. Та на психология. Жестове поведение. Това ще знаеш. Искаш ли оправиш, Таня? Същата като Саня, но с по-големи цици. Стия, стия цици, бе. А ти къде ще се муташ тази вечер? Що оферта ли имаш някакво? Имам едно търкане след работа. Ако закъсам? Е, да много го закъсаш. Вие тъшак ли си правите с нас? Тази детектора са пълни лайна. Слушо, бе ли те, фан? Мене. Бата, ако някой ден служена, дано да покна след жена ми. Що? Не искам да гледам отгоре как се тъпче с други. Шш, тихо, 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 стига си викал хората с път от 2 до 4. Тихо! Къде ти? Ако попа разбере, майката ти е разгора. А тия французи педали ли се раждат? Езика им педалски, държавата им педалски, сводниците им те ли са педали? Аз си мислих, че... А като те хванат за топките. Знам. Абе, това на портрета да не е Димитър Благоев. Това е 8 седета, пак. Мамицата му арабска. Бате шефе, всичко е точно. Го си рекал, ти става. Бате шефе, аз знам, че е точно. Айде, влачи. Ти какво гледаш там, бе, индианец? Майка си ли търсиш? Мате, може ли цигина сме точни? Аз знам, че сте точни. Обсъждаме вечерта. И как си изкарахте? А, чудно! Тара-дам-да-дам, тара-да-дам-рам-дам, тара-ра-та-да-дам, тара-ра-та-да-дим, тара-ра-та-да-дам, тара-ра-та-да-дам. Много смешно, нали? Това е мисията. Правим добро за удоволствие, не по задължение. Значи, слушай ме сега внимателно. Ако сега ме издъниш, ще облека една престилка и ще започна да те лекувам аз. Ама така ще те излекувам. Ще теба в митничара, ще теба. Марти! Карти и билети за проверка, море. Тук по пасажето и джаро. Свалиха малката женета. В трамвай осмица ги прикара и всеки го дари с късмет. Ето, едно подаръче от сърце. Тест за бременност? Ако нещо се объркал вътре. Абе, да го духате, бе. Целин, кичо. Абе, то ако не спре да вие, аз се върна в ареста доброволно, бе. Е, бати, бое, бати чудо. В смисъл, че ти форматира досието. Вера. 5 регистрации и висящо дело. Аз не работя с престъпници. А ево? Не исках да те притеснявам. Още това да не ми издигаше за втори път. Следващия път скачаш. Днеска всеки си има другарче в полицията. Важното е какво е. Аз имам един катаджия. Косвам, ще скъсаш някоя струна. Що? Не, не го знам. Поръчва ли си 3 кафета? И пи ли от това по средата? А, чудно! Тара-дам, да-дам, да-ра-да-дам, рам-дам. Тара-ра-та-да-дам, бензил, метил, кетон. Ако ти избензиля един в муцуната, още ли ще ми се правиш на умен? Really? Чакам. Кука, то дразни ли те нещо?
Я ги бих майката ти е шматки. О, здравей, Мартин. Всичко е по мед и маргарин. Good. Знай, че те безпокоя. Ама танцори не ти ли трябват? Писна ми от македонски, сръбски, гръцки и турски тапанари. Балканите са Кенеф. Адвокат Топалов, много ми е приятно. Става да пречиш на един скулптор. Типа си много умъв, бе. Манекенче. Какво каза шефът? Да го застреляме или само да го раним в главата? Нещо се объркал. Трябваше някой да ти плесне два шамара. Ти по-висок ли си станал? Или аз малям? Скивайте се, пичове. Яна Танева. Госпожо Танева, ние наистина имаме много голяма нужда от вас, особено Киров. Има нужда перфектно да се изкара с вас. Тодоров. Яна Танева. Здравейте. Накрая ще станеш ти играе един стол в функционата. Изчезвай, пингвин. Извинявайте. Кво се извиняваш, петиве? Аз го разбрах. А вижте и пак се почувате, бе! Тото за вас се връщаме, бе! Мотоциклетист. Чакай, ти колко имаше по български език в училище? Питам, защото или аз не говоря правилно, или ти не разбираш майчиния си език. Да броиш поне можеш ли? Един мъж отива при жена си и вика: жено, май съм болен от птичи грип. Що бе? Ими, сутринта в банята гледам патката ми. Да. Ти с кой мислиш, че говориш? Аз съм Илкане. Бао-бао. Просане, започва да става леко сантиментално педалско. Кучето умря, да живее, кучката е положението. Ти нищо не си направил. Само малко уби майка му. Тишо. Курви. Курви. Тишо. Здравейте, кучко Тор. Кой има на тази, брат? Липсват и шамарите на татко, това. Направил съм толкова свирки, че след 2000-та спрях да ги броя. Абе, не мога да разбера този театър. Много крещят бе, бате. Владко, какво става, моето момче? Нищо не ти разбрах по телефона. Ела да кажеш. Мерза, какво ти става, бе? Като развързал на мастия си. Още ли излизаш с онази актриса? Излизам, да. И влизам често. Ако някой ме пита къде ходя вечерно време, ще му кажеш, че ходиш на танго. Айде, Мечо, да ти чуя гласчето. Бе, напоследък те сънувам с Сотиен. Топа ти не пиеш. Донеси му морков да гризели, дай да знам. Бургас, София, 2 часа. Това не ли престъпление? За един голям плебей. Не бе, Ивак, плейбой, ей, ще ги причукам тия. Плейбой, бе, базикам се. Знаят откъде е тръгнал буса. Е? Е. Местиме лабораторията, е. И като стана дума за тегляне на черта... Дами! Дямо, дайте една бира да не гледа тъп. Еми, нали е бар? Аз съм баровец, по принцип. И пивам си, отпускам се, ставам общителен, разговарям си с хора. Ето сега, например, разговарям си с тебе. И що без мене, бе? Абе, напре, едно нормално. Здрасти, бе, Владо, бе. Абе, как ще ги задържи, бе? Това е нашия митничар, бе, глупендер. Не думай, Владко.